Здравейте, аз съм Радуто и днес ще цъкаме Майнкрафт. Да видим как ще тръгне работата и играта. Ще е някакви нормално малко FPS, да. И ми се игра малко синглплеер. Да, това е грешка. Ще е просто... Това ще е Survival. Така. Това го пускаме. Така. Done. Create new world. Малко ме сплеска на камерата, но ще чакайте нито. Ще го правим. И как ще ми потръгне първо? Гладичко. Чакайте си разместим това тук така. Храна. Малко дърво. Кацело дърво. Това ще го стане тук. А как беше сет спаун? Не, чакайте. Искам да си сетна спауна тук, макарайте. Една дървена кирка. Трябва ми крафтинг тейбъл. Така, кацелото дърво ще влезе в приложението. Това отива тук, така. Само че малко странно URL е направо, така, един къде си направим home. Мисля, че знам къде. Само че трябва да си пера един торч, да знам на къде. Значи ето тук перкаме торча. Насам. Ето тук мисля да ми е в момента. Тук перкаме също един торч. Тук ще го затворим в последствие. Така. Съм играл Майнкрафт от доста, не? Така, слагаме дърта. Така. Това ще ми има на начално от хоме, така че не му са смити на качеството. Прилепис имаме. Качество нема. Мамка му. Не, то не трябва тука. Не, то тука му е между другото. Сега си изграждаме хоме. Така, това го затворихме. Трябва да направим първата стена. Кога това е заек? Нормално. Така. Ще ми тара кирчица.
Е, тук е едно камъче, така. Хоп. Така. Сега въпросът е да си... Какви неща чувам? Това е 1.8.8, което всичко може да има. Сега си направим първо стартера, както аз му викам. Оскъдни материали. И след това се развиваме. Това е заек, къде? Добре, не е пъх. Че ако е пъх, как ще го гледам това? Малко тъпо съм го направил. Защото нали от тук трябва да се минава. Димек. Това е зайци, ужас. Димек това, тук го ебаваме. Мале колко зайци. Така. Стартера. О, яйце! Кукушка! Стига, бе! Как искат да дадат? Директно искат да скачат в казана. Тук слагам един... Чакай. Да, ма тук това е пещерата, е. Ще го правим в процес на развитие. Или както аз викам, зависи от процес. Не съм играл тази версийка и очаквам да е хуичка. Да е някаква бозаджийска. А само още едно квадратче ни трябва тук. Всеки улигай дух може да играе тази игра. Убедил съм се. Така. Последното квадратче къде беше? Тук. Опа, чакайте. Оп. Така. Да, това е. Само е тук трябва да вземем още едно квадратче от тук. Така, слагаме така. Още едно е. What the fuck? Тареде. Не е мет. Така. Сега слагаме тук един торч. Колкото за да не е светло през нощта. Един крафтинг тейбъл, в който ще направим врата. Така. О, не. Чай, това е зомби, бе. Той е на майната си. Готина вратичка, така. Когато зомбито, което и да прави, е начин да дойде при мене. Акация, въд врата. Но е така по-различно от предишните експенджени. Сега е тук един чест. Или пък ще го вратне надолу този чест. Е така. Ще сложим кирката, единия торч, хляба. Ще си взема 3 ябълки. Единия стик също си тук. Яйцето също. Дървата. Отиваме да си
така нещата. Сега отиваме по дърво. Значи, тук насам. Трябва ми мръвка първо. Кой бихте... яйце си. Пълно? Добре. Така. Взимаме тая крава. Праскаме и няколко кирки от тук. Бяга мила. Къде си кона? Чек. Изядох летастите. Така. Взем малко дърво. Акациево. Че нощта е голяма. И това е обикновено дърво. И акациево. От обед. Това е. Прибираме се с кирката. Хубавото е, че има много животни, което е голям плюс за мен. Значи, тук ми е спаун поинта някъде там. Така че няколко се преценяме. Така, това дърво. Правим си дъски. Слагаме ги тук. Малко пържолки имаме. 2 яйца. За да направя на кокошки ще ни служат по-късно. Още не сме гладни, в интерес на истината. Чакаме. Мамка му и тъпо развитие. Скучиле. Не. Ку да правим? Нямам материал. Взимем направим дъмъс. Сетих се. И ще ходим да кампим. 2 стика ми трябва. Не, 1 стик. А що се прецаках? Има един хубав меч. Една хубава брадва ни трябва също. Това за дървата. Така. Това ще си го оставим така. Бар! И им излизаме. Аз само фри мръвка. Това крипър ли беше? Да, крипър е. 2 крипъра. Улема ли? Така. Те не са някакъв гигантски проблем. Уич. И зомби. Това трудно ще е. Първо трябва как да минем от тук? Те ги спамват на групички или как беше? Първо трябва да се оттерем от този паяк е там. Това беше shiftваме. И сега промъкваме. Така. First kill. О, не. Не. Само да не се загубим, че... Така. Това е заек. Ще поскача, ще седне. Ще го изядем.
Така, няма ли го вземе? Това не било някаква сложна работа. Пащо се страхувам от тях. По-точно не, че се страхувам, просто не искам да влизам свата с тях. Опа, крипър. Обезен този. На баба красавеца, мерси. Спести ми много работа. Айде! Знаеш, това ще стане. Шифваме се. Се намерим. Как спринтираме? Насам. Не, насам. Насам. Летим с 200. Насам. Сега аз ако съм си намерил трупа, вече съм God of War. Не намерихме нищо. Дразнител гаден. Я се измукваме. Уй, май твинзон. Я лошо чувство за това. Нищо не направихме. Ще махам, ще викам, че са гил, гил, пидерас. Я ще ми боя за час. Така. Знаеш, какво ще стане? И за това. Опа, не. Зомбито иска ма куцне. Така. Ще си направим малко дървени тъпотийки. Като дървен меч не. Я да видим колко ще има дървения меч. 4 ще, това е по-добре. Така. Така. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Мерси. Оценявам го. Опа, не го оценявам. Колко са? Поносимо количество. What? Не очаквах такова нещо да е. Искам легло. Овчо место от кога има? Да. Но е паче. Ще трябва да вземем крипъра. Мерси. Спести ми много работа, момче.
Не, мамко! Нека позна, гони ми крипър. Така. И се прибираме успешно, ще добре улюв. Това сърбиноса. Така, тривата расти. Така. От. И си направим едно легло. Така се вика да проспим нощта. Как беше така? Вижте как знам, така. Дърта не ми трябва много. Направим още един крафт. Това да е един чест. Така за... Си имаме. Чакай, къде си? Това го фърляме тук. Това е, че може да си направим една броня, ако не бъркам. Не можем. Така. Овча мръвка, която ще си остане у мене. Само трябва да видим къде да сложим. Това е чест. Теста. И зад мен крафтинга. Перфектно. Тега. Трябва да помислим къде ще е леглото. Защото за него колко място се иска? Може бе! Перфект. Много доволно. Пага. Тя за дърво. След гадното време, дето изгорихме добро количество дърво. Трябват ми семена между другото. Така. И сега си добиваме дерево като дред мазен зигнеген. Този епизод мисля да е някъде към 40 минути, не знам кога съм почнал. Като си направим една хубава къщичка, спираме. Така. Ще малко дърво. Така не е това дърво. Чупим неща със семена. Това е много интересно, драги зрители, на моя YouTube канал. Добре. Трябва да щупим това. След това онова. След това вземем другото дърво. Дето има фиданки, ако не бъркам. Тук още маничко. И готово. Това макче. Така. Чакай, къде съм насам. Мерси. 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 Трябва е крачка. На крачка ми трябва. Къде си ма? Къде си ма? Чухта ма? Хубавата, че има много мръвка тук. Пайзайци има. Скъм да гледа заешкото месо как е. Това е вече заешко месо. Това е кожа. Това е заешки крак. Това е много странно имите ми вече. Да поизчисти малко. Така, такива малко по-добре. Агнишко место. Не, чакай. Това е заишко нищице.
Моля да крафтваме кожи с кожи, така да кажем. Не. Трябва да е само една кожа. Демек, на мен ми трябва още една крава, грубо казвам. Ако мога да правя с този заешки крак, ще видим по-късно. Така, взехме дървото, което си правим хубавата къща. Акациевото, да. Така, това го слагаме така, тук седи, малко вълничка. Семенца, една стера, щупена стера. Вземем къде? Нямаме тази врата. Не, чакайте. Пръчка. Важност е. Така, правим пръчки. Правим една дървена кирка. Чуйте се, то дървена, ами дърво ми трябва. Пак е седи тука. Имаме ръна. Имаме стикови. Дето са ми напълно нужни. И сега си оформяме къщата. Би трябвало да стигне 56 дърво. Та малка спретната къщурка до една пещера. Аз как ще излезе? През вратата. Така. Зък. Демет. Така. Опа. Това ще трябва да го правим по-късно. Кажем сега. Така победа. Да не се ръсим всеки път. Да има място за разходка, така. Малка спретната къщурка с две джанти отпред. Не, мамка. Ама и така става, честно. Не става. Така. Трябва всичко да е перфектно, вид. Като за първа къща, за първи епизод, много судет. Може и по-бързо, ама. Опа. Знаете ли какво? Това ще го и бием директно. Та става пещера не ми трябва. Така. Това е готово. Ама трябва още. Това трябва да го запълним тук. Тук си имам един торч за разнообразие. Влизаме вътре, гледам как тъпа тъмница. Пирка си торча тук. От тази страна. И тук има не такива неща, които трябва да ги запълним съответно. Така. Ето, намерихме приложение на кирката.
1, 2, 3, ембало, ари ембейс. Тък, цък. И само е тук трябва да направим така. Слагаме това. И вече почти първата част е готова, само тем за още малко дърва. Рау мъшен. Така. Тем за още акъцело дърво. Постане, ще убием някаква кошка. Мерси. Иха! Колко мръвка. Само че не взехме брадва. Много сонно. Добре, че няма много дърво. Аре, отиваме си. Мога да направим още един левел. По пътя. Така. Имана. Тука бе. Хоп. Още дърт. Ще посъдим следващия епизод. Още яйца за плёкване на кокошки. Като си направим хубавата къща. Сторчове. Кокошица, която ще се готвим по-късно. Свинско месо. Тарни дърво. Тей. Чопим тук, чопим там. Чопим тук, чопим там. И сега ще. Так, тук, там. Това е друг път, така. Слагаме си леглото. Те са на тъп къщичка. Това тук не ми хареса, набиваме са в очите да го... Така, те е по-бе. Сега малко дърво. Тук, къде си тук? Там. Леле, много древен сън. Ще да така, give my tick thinking. Give me gizing. Моля да добиваме чакъл. Можем. Направим фурна. Си печем мръвка. Бифтек. О, да. Намерихме жилката, драги зрители. Сега ще бъдат по-интересно, защото ще има повече опции. Мале колко чакъл. Готина жилка намерихме. Когато дигнахме вече ниво. Браво. Още маничко.
Пето ниво сме. Така. Това тук ще го зазидаме. То зяк се едно ще гъза. Така. Искате екшън? Играйте Майнкрафт. Някакъв крипър си. Ската живота, бе. Не, човек. Няма се изразим. Те. Имах други планове. Не, те ще добре къщичката. Това го оправяме. Това го инвестираме. Лаптопа ми не си е напрегнал като хората още. Те е побила. Начален цикъл. Сега си правим една фурна. Така, Гуд фурна. И в тази фурничка, какво ще си пичем? То беше обратното. Какво ме за печене? Мръвчицата. И пилето след това, но това ще е друг епизод. Значи мисля това да е за днес. Това не хоп, това ще го качвам 50 години. Това мисля да е хубаво да завършихме епизода. По-така. Добре, забия. Значи това ще е епизод 1 на Майнкрафт. Ако харесал, лайквайте. Ако искате точно клипа, сабскрайбвайте за стримове и други неща. Днеска направих един стрим за 2 игри на лига, които бяха напогади, но все едно. Това беше от мен. Чао, чао и са кефирте на Майнкрафт.